Добре дошли в нашето изчерпателно видео за климатичните промени и времето. Днес ще разгледаме 30 важни факта, които подчертават въздействието на климатичните промени върху нашата планета. От топящите се ледници на полюсите до изгарящите горещи вълни по континентите, доказателствата са неоспорими. Ще се задълбочим в науката за тези промени, изследвайки деликатният баланс на системата на нашата планета и как човешките дейности са ги нарушили. Присъединете се към нас, докато разкриваме истината за климатичните промени и изследваме предизвикателствата и възможностите, които ни се предоставят. Температурите по света се повишават. Средните температури са се увеличили с приблизително 1,2 градуса по Целзий от края на 19 век. Тази тенденция на затопляне, която е безпрецедентна в човешката история, е предимно предизвикана от освобождаването на огромни количества парникови газове в атмосферата. Индустриалната революция, макар и да маркира повратна точка в човешкия прогрес, също така запали драматично увеличение в нашата зависимост от изкопаеми горива. Изгарянето на тези горива, жизнената сила на съвременната индустрия, освобождава въглероден диоксид и други парникови газове, които задържат топлината и затоплят планетата. Атмосферата ни е деликатен баланс на газове, някои от които действат като одеяло около Земята, задържайки топлината от Слънцето. Това са парниковите газове. Въглероден диоксид, метан, азот, оксид и други. Въпреки че те се срещат естествено, човешките дейности значително увеличиха тяхната концентрация в атмосферата. Въглеродният диоксид, който се освобождава предимно от изгарянето на изкопаеми горива, е най-значителният приносител към глобалното затопляне. Метанът, който се освобождава от добитъка, селското стопанство и течове на природен газ, е дори по-силен в задържането на топлина, въпреки че остава в атмосферата за по-кратък период. Азотният оксид, който се освобождава от селскостопански практики и индустриални процеси, е още един значителен приносител към парниковият ефект. Нашият ненаситен апетит за енергия, задвижващата сила на съвременната цивилизация, има своята цена. Изгарянето на въглища, нефт и природен газ, основата на нашата енергийна инфраструктура, освобождава милиарди тонове въглероден диоксид в атмосферата всяка година. Тези изкопаеми горива, формирани в продължение на милиони години от древни органични вещества, са ограничени ресурси, които изчерпваме с тревожна скорост. Енергията, която те предоставят, е подхранила безпрецедентен икономически растеж и технологичен напредък. Но тяхното продължаващо използване води нашата планета до ръба на катастрофа. Океаните, безкрайни и дълбоки, усещат топлината на променящия се климат. С глобалното повишаване на температурите, морските нива също се покачват. През последното столетие морското ниво се е повишило с приблизително 20 см. На пръв поглед малка стойност, но с потенциално катастрофални последици. Този ръст се дължи основно на два фактора – топенето на ледници и ледени шапки, което добавя прясна вода към океаните и повишава термалното разширение на морската вода, което се разширява с нагряване. Арктика, замръзналата пустиня на върха на света, е чувствителен индикатор за климатичните промени. Нейната ледена покривка, някога широка и непроходима бариера, се свива с тревожна скорост. Сателитните измервания, нашите очи в небето, документират намаляване на арктическото морско ледено покритие с около 12,85% на десетилетие от 1979 година насам. Загубата на лед не само заплашва деликатният баланс на арктическата екосистема, но има и дълбоки последици за глобалните климатични модели. С повишаването на температурите и морските нива, милиони хора са изправени пред перспективата за изселване от домовете си. Крайбрежните общности, особено тези в ниско разположените райони, са все по-уязвими от настъпващото море. Повишаващите се морски нива, комбинирани с по-често интензивни бури, заплашват да наводнят тези райони, изселвайки цели популации и създавайки нова вълна от климатични бежанци. Човешката цена на климатичните промени става все по-очевидна, като силно напомня за взаимната ни свързаност с планетата и споделената ни отговорност да се справим с това глобално предизвикателство. Деликатният баланс на климатичната система на Земята се нарушава, водейки до по-чести и интензивни екстремни метеорологични явления. Ураганите, които някога бяха редки явления, стават все по-мощни, подхранвани от топлите океански води. Наводненията, които някога бяха локализирани събития, сега обхващат цели континенти, разселвайки милиони хора и причинявайки широко разпространена разруха. Сушите, които някога бяха ограничени до тихоокеанските региони, сега се разпростират, превръщайки някогашните плодородни земи в пустини.
Горските пожари, които някога бяха сезонни събития, сега горят целогодишно, подхранвани от горещите температури и по-сухите условия. Ледниците, величествени реки от лед, които са извадили своя път през планините в продължение на хилядолетия, изчезват с тревожна скорост. Тези замразени резервуари, съдържащи огромно количество прясна вода, се топят с безпрецедентно темпо, допринасяйки за повишаването на морските нива и заплашвайки водоснабдяването на милиони хора. Хималаите, Алпите, Андите, планинските вериги по света стават свидетели на бързо оттегляне на техните ледници. Някога могъщи реки от лед сега са сведени до поточета, като тяхната разтопена вода се влива в океаните, допринасяйки за неизбежното повишаване на морските нива. Океаните, покриващи над 70% от повърхността на нашата планета, играят ключова роля в регулирането на земният климат. Те абсорбират около 30% от въглеродния диоксид, отделен от човешките дейности, действайки като огромен въглероден резервуар. Но тази жизнено важна услуга има своята цена. Докато океаните абсорбират все повече въглероден диоксид, тяхното pH ниво намалява, което води до феномена, известен като окисляване на океаните. Това повишаване на киселинността представлява значителна заплаха за морските екосистеми, особено за организми с калциево-карбонатни черупки или скелети, като корали, стриди и някои видове планктон. Климатичните промени не са само повишаване на температурите, те също така предизвикват промени в метеорологичните модели, включително промени във валежите. В някои региони валежите стават по-интензивни и по-чести, водейки до разрушителни наводнения и свлачища. В други региони валежите стават по-оскъдни, водейки до продължителни суши и недостиг на вода. Тези промени в моделите на валежите имат дълбоки последствия за земеделието, водните ресурси и екосистемите. Климатът на нашата планета е сложна и динамична система, повлияна от множество фактори, включително естествени цикли, като Ел Ниньо и Ла Ниня. Тези естествени феномени влияят на глобалните климатични модели, но климатичните промени могат да увеличат тяхната честота и интензивност. Представете си дете на люлка. Ел Ниньо и Ла Ниня са като нежни тласъци, които карат люлката да се движи между по-топли и по-студени периоди. Климатичните промени обаче са като добавяне на повече тегло към детето на люлката, усилвайки движенията и правейки екстремите по-изразени. С глобалното повишаване на температурите, топлинните вълни стават по-чести и по-интензивни, като представлява значителен риск за човешкото здраве. Екстремната топлина може да доведе до топлинен удар, дехидратация и да влоши съществуващи здравословни проблеми, особено при уязвими групи, като възрастни хора и хора с предшестващи медицински проблеми. Градовете със своите бетонни пейзажи и липса на зелени пространства са особено податливи на ефекта на градския топлинен остров, което влошава въздействието на топлинните вълни. Често наричани дъждовните гори на морето са живи екосистеми, те осигуряват местообитанието на една четвърт от всички морски видове и подкрепят препитанието на милиони хора по света. Въпреки това, тези жизнено важни екосистеми са застрашени от климатичните промени. Повишаването на температурите на океаните води до избелване на коралите, процес при който коралите изхвърлят симбиотичните водорасли, които им осигуряват храна и цвят. С повишаването на температурите и промените в местообитанията, много видове са принудени да мигрират към по-хладни райони в търсене на подходящи условия. Това масово движение на видовете, предизвикано от климатичните промени, нарушава екосистемите и променя деликатният баланс на природата. Някои видове са способни да се адаптират към тези промени, но други са изправени пред несигурно бъдеще, тъй като техните местообитания изчезват или стават неподходящи. Климатичните промени представляват значителна заплаха за глобалната продоволствена сигурност, тъй като повишаването на температурите, променящите се модели на валежите и екстремните метеорологични явления могат да нарушат земеделското производство. Култури като пшеница, царевица и ориз, основни храни в много части от света, са особено уязвими на тези промени. Намалени добиви и повишени цени на храните са потенциални последствия от климатичните промени върху земеделието. Водата, есенцията на живота, става все по-оскъдна в много части на света поради климатичните промени. Променящите се модели на валежите, продължителните суши и увеличеното изпарение изчерпват водните източници и влошават ситуацията с недостига на вода. Този недостиг има дълбоки последствия за човешкото здраве,
земеделието и екосистемите. Климатичните промени променят разпределението и предаването на инфекциозни болести, поставяйки нови заразни рискове за човешките популации. С повишаването на температурите и променящите се модели на валежите, обхватите на насекоми, пренасящи болести като комарите, се разширяват, увеличавайки риска от болести като малария, денга и вируса Зика. Тези промени в разпространението на болести има значителни последствия за общественото здраве, особено в развиващите се страни с ограничени ресурси. Под замръзналата тундра на Арктика се намира огромен запас от органични вещества, замръзнали твърдо в продължение на хилядолетия – пермафрост. С повишаването на температурите, пермафростът се размразява, освобождавайки метан, мощен природен газ в атмосферата. Това освобождаване на метан създава положителен обратен цикъл, ускорявайки климатичните промени. Климатичните промени не са само екологичен проблем. Най-бедните и най-уязвими общности, тези, които са допринесли най-малко за проблема, са непропорционално засегнати от въздействията на климатичните промени. Тези общности често нямат ресурси да се адаптират към променящите се условия, което ги прави по-уязвими на екстремни метеорологични явления, повишаване на морските нива и недостиг на храни и вода. Високо в планините, топенето на ледниците създава нови опасности. Глечерни избухвания на езера. Докато ледниците се оттеглят, те оставят със себе си вдлъбнатини в ландшафта, които могат да се напълнят с разтопена вода, образувайки глечерни езера. Тези езера често са задържани от нестабилни ледени прегради, които могат внезапно и катастрофално да се пробият, освобождавайки потоци от вода и отломки по долините. Климатичните промени ускоряват загубата на биоразнообразие, тъй като видовете се борят да се адаптират към бързо променящите се условия. Темповете на изчезване сега са стотици до хиляди пъти по-високи от естественият фон, а климатичните промени са основен фактор за тази криза. Загубата на биоразнообразие има дълбоки последствия за екосистемите, тъй като тя отслабва тяхната устойчивост и способността им да предоставят нови услуги. В дълбините на океаните се разгръща мълчалива криза – разширяването на мъртвите зони. Това са райони с ниско съдържание на кислород или хипоксия, където морският живот не може да оцелее. Климатичните промени влошават този проблем, като затоплят повърхностните води, което предотвратява смесването на кислород в по-дълбоките слоеве. Естествена част от много екосистеми стават все по-чести, интензивни и разрушителни поради климатичните промени. По-сухите условия, по-високите температури и по-дългите сезони на пожарите създават идеални условия за възникване и разпространение на горски пожар. Тези пожари имат опустошителни последствия за човешките общности, дивата природа и екосистемите. За островните нации на ниско разположени територии, климатичните промени не са далечна заплаха, а екзистенциална криза. Повишаването на морското ниво, ерозията на бреговете и по-интензивните бури застрашават самото съществуване на тези уязвими нации. Тяхната съдба е ясен сигнал за неотложността на справянето с климатичните промени. Докато смекчаването на климатичните промени е от решаващо значение, адаптациите към техните въздействия е също толкова важна. По света общности прилагат иновативни стратегии за справяне с промените в климата, от изграждане на морски стени и възстановяване на крайбрежните екосистеми до разработване на устойчиви на суша култури и подобряване на управлението на водните ресурси. Мерките за адаптация са от съществено значение за изграждането на устойчивост. Градовете, дом на над половината от световното население, са на предна линия на климатичните промени. Ефектът на градския топлинен остров, комбиниран с повишаването на морските нива и екстремните метеорологични явления, представлява значителни предизвикателства за градските райони. Въпреки това, градовете също са центрове на иновации и могат да играят водеща роля в разработването и прилагането на решения за климата. Преходът към бъдеще с чиста енергия е от съществено значение за смекчаване на климатичните промени. Възобновяемите енергийни източници, като слънчева, вятърна, хидро и геотермална енергия,
предлагат устойчив алтернатив на изкопаемите горива. Инвестирането в технологии за възобновяема енергия, подобряването на енергийната ефективност и насърчаването на устойчивия транспорт са ключови стъпки към нисковъглеродно бъдеще. Парижкото споразумение, прието през 2015 година, е забележително международно споразумение, насочено към борбата с климатичните промени. Неговата цел е да ограничи глобалното затопляне до по 2 градуса по Целзий над прединдустриалните нива, като се предпочита целта от 1,5 градуса по Целзий. Споразумението представлява глобален ангажимент за намаляване на емисиите на парниковите газове и преход към нисковъглеродно бъдеще. Почвата, основата на нашата наземна екосистема, е под заплаха от климатичните промени и неустойчивите практики за управление на Земята. Деградацията на почвата, включително ерозия, опустяване и изчерпване на хранителните вещества, намалява селско-стопанската продуктивност, застрашава продоволствената сигурност и влошава климатичните промени. Защитата и възстановяването на здравето на почвата е от съществено значение за устойчивото бъдеще. Образованието и повишаването на осведомеността за климатичните промени са от ключово значение за мобилизиране на действия на всички нива. Разбирането на науката, въздействията и решенията, свързани с климатичните промени, дава възможност на отделни лица, общности и правителства да взимат информирани решения и да предприемат значими действия. От класните стаи до заседателните зали, от местните общности до международните форуми, знанието е от съществено значение за справяне с глобалното предизвикателство. Всяко действие е важно в борбата срещу климатичните промени. Независимо дали става въпрос за намаляване на нашия въглероден отпечатък, подкрепата на устойчиви практики или застъпничество за промяна в политиката, всяка стъпка, която предприемаме, има значение. Нека работим заедно, за да защитим нашата планета за бъдещите поколения. Земята е устойчива планета, способна да се възстанови, ако и се даде шанс. Като разбираме предизвикателствата, пред които сме изправени и приемаме решенията на разположението, можем да създадем по-устойчиво и справедливо бъдеще за всички. Не забравяйте да харесате видеото, да го споделите и да се абонирате за канала. Ако имате интерес към апокалипсиса или извънземните, може да гледате някои от видеята пред вас. Благодаря за вниманието и до следващия път!